a combination. Се хайпнах тук. Здравейте хора и добре дошли в моя първи влог от Барселона. По принцип аз трябва да бързам, но така, да ви обясня накратко. Малко почваме влога, този влог ще бъде много рандъм, много хаотичен, но и по принцип моето ежедневие е такова. Така, номер 1. Виждаме. Надявам се да се чува добре. Otherwise ще бъде много тъпичко. Това е микрофон номер 3, който си купувам. Надяваме се да не се стига до номер 4. Апдейтна. Сега ще ви направя едно Get Ready With Me набързо, защото се оправям да излизам с моите прекрасни колеги на дискотечка. Така ли да говоря, не знам. Нека да започнем. Този влог ще бъде уикенд. Всичките ми приятелки и хора, които се гримират и професионални гримери и така нататък, моля ви, просто се правете, че не ме гледате. В смисъл, просто ме слушайте, но не ме гледайте, защото кой знае колко грешки ще допусна и така нататък. Последното видео, което вие сте видели от мен, е от Азия. Но то беше качено преди 2-3 седмици в момента, но аз това видео кога ще го кача? Това е много хубав въпрос, но отговорът ще бъде зубещ. Така, аз не съм в Азия от 3 месеца, повече от 3 месеца. Да, повече от 3 месеца са, което е много тъжно. Липсва ли ми Азия? Не можете да се представите колко. Просто беше най-тъжното нещо да се тръгна от там. Ревала съм повече от 24 часа от самото ми пътуване от хотела до летището, защото последния ден бях на хотел. Просто не може да се представите какъв рев падна. 24 часа съм ревала, без да спирам. Просто беше най-гадното нещо. Anyways, живота продължава, както виждаме. Не, всъщност вие не можете да видите, но ще разберете, че аз не съм в Холандия, както по принцип, поне живо, че в Холандия. Може би трябвало съм там, но не. Аз съм къде? Аз съм в Барселона. Компанията, за която работя, тя се занимава с хоум декорации, произвеждане на стикери и такива неща, и home furnitures и бла-бла-бла. Занимавам се с дигитален маркетинг и съм доволна, на много неща ни учат. Така че от това съм най-доволна, защото се притеснявах, че на стаж нищо не направя, ще нося кафето на някой. Което не е така, за което съм много благодарна. И в момента се оправям, защото, както казах, ще излизам с моите колегите ми. Shout out за колегите ми. Колегите са ми най-бруталните хора на света. Надявам се, ако се съгласят, въпреки че те са си попили миничките, може би ще ви ги покажа. Всичките са брутално готини. Доста стажанти сме за малка компания. Мисля, че сме около 10 и всичките са international и са наистина много готини хора. Дневето ми от понеделник, аз влязах в матрицата, от понеделник до петък съм на работа, от 9 до 5:30, но моята работа е в град до Барселона, така че аз пътувам. Всеки Божи ден. На отиване и на връщане. Но на фона на Азия, на фона на Банкок, е все едно от общежитието ми да стигна до центъра. Даже по-малко. Даже по-малко, защото там, като бях в Банкок, пътувах сигурно стигала се да пътуваме по час и половина. В една посока. И да съм все още в Банкок. Така че, да. Дали сега не спринтира и да си хвана? Дали сега не спринтирах да си хвана метрото? Може би. На път за купче. Everyone else has to take a sip if it is hard. Yeah. So, you have the emblem or not? No, it's 15. Clover, I can throw on the 7. Listen, please. Why Yeah, but they're not.
I thought I was gonna Bonding have to be the moment. daddy. No, not the daddy. I thought I was gonna. Thank you. The mommy. The mommy and the puppy. Я познай кой се прибра в 6 часа сутринта и стана и отиде да бяга. А? Тук хората ще могат да е странно, не знам, спирам. Здравейте хора и welcome! Day Sunday. Неделя е. Вчера просто не съм правила нищо, кой знае какво. Бях на шопингче и си взимах някакви работи, защото тук в Испания магазините работят само събота, неделя нищо не работи, освен ресторанти и кафета и буквално всичко, което искате да си вземете, не можете да си го вземете. И особено когато работиш от понеделник до петък и пътуваш и нямаш време за каквото и да било, просто събота и деня. Така че да, днес е неделя. Между другото, by the way, fun fact, номер 1. Защо очите ми излизат много попват, което не се оплаквам. Другото, което е, бягах днес. Аз по принцип обичам да бягам. Не ме разберете погрешно, не бягам по километри, по 10 км, по 15 км, нещо леко, 5-6 км може би. И сега за първи път даже почнах и да се засичам, защото по принцип аз си бягам на стадиона и или просто в парка. Засичам половин час и това е. Не си следя темпото и така нататък, но anyways, бягах сутринта отново, ден пореден и сега съм се оправила и отиваме с Мани, която е моята съквартирантка, БГ съквартирантка, отиваме на бранч, защото вижте какво е времето. Моята прекрасна, уникална, чиста тераска, която тераса е много силно казано, прозорец, и отиваме на бранч. Така ще ви снимам после. Да го завъртали към тебе или? Се хайпнах тук. Гледай ти. Хора, всеки един човек, който пробва за първи път матча с мен, го хареса, после става матча, човек. Всички казваха така, но накрая... Сега Мани ще пробва за първи път матча с... какво беше? Блюбери. Разбъркай. Как да го разбъркам така? Някакси... Да? Хубаво ли? Много е, да, добре, радвам се. Ето. Браво. Той е 100% ли му казах? Be natural. Natural goddess. Yeah. Нещо става, не знам какво става. Тръгвам си. И така хора, това беше за днешния влог. Ако влога ви хареса, знаете, харесайте клипа, абонирайте се с камбанка за канала, за да очаквате, просто за да знаете кога излиза ново видео. Пожелавам ви една спокойна вечер, с пожелание за много берекет, много щастие, радост, здраве, прекрасни сънища и много пари. Да. Okay. Muchos besos y buenas noches.
Мисля, че не е това. Мисля, че със сигурност буйна нощ е съвсем друго нещо. Просто, знаете ли какво? Лека нощ. Yeah.